Добра вечер на всички. Благословена съботата, която предстои пред всички нас. Благословени да сме и ние. Искам да ви прочета няколко реда от книгата Патриарси и пророци, след което ще ви прочета още няколко реда от Словото Божие, свързани с един момент, който много често преживяваме ние хората. Вярата ни в Бога не винаги е розова, пътищата не винаги са без тръни и без камъни. Понякога нозете ни се израняват по пътя към небето. Но това не означава, че трябва да спрем. Ето една история, в която съм видял първата от двете причини Бог да мълчи на този свят. Патриарси и пророци, страница 110. Главата е Яков и Исав. Обещанията, дадени на Авраам и потвърдени за неговия син, бяха пазени от Исак и Ревека като велика цел на техните желания и надежди. Исав и Яков познаваха тези обещания. Те бяха научени да гледат на първородството като на много важно нещо, защото то включваше не само наследството на светското богатство, но и духовното превъзходство. Този, който го получеше, трябваше да бъде свещеник на семейството и по линия на неговото потомство щеше да дойде изкупителя на света. От друга страна, притежателя на първородството имаше и задължения. Наследникът на неговите благословения трябваше да посвети живота си в служба на Бога. Подобно на Авраам, трябваше да бъде послушен на божествените изисквания. В брака, в семейните отношения, в обществения живот, той трябваше да се съветва с Божията воля. Исак разказа на синовете си за тези привилегии и условия и ясно заяви, че като по-пръв Исав е удостоение с първородството. Но Исав нямаше влечение към набожността, нито пък имаше склонност към религиозен живот. Изискванията на духовното първородство не му бяха при сърце и дори ги мислеше за омразни ограничения. Божия закон, условие за Божествения завет с Авраам, Исав смяташе за робски ярем. Привързан към себе огаждане, той нищо не желаеше така много, както свободата да прави това, което му е угодно. Силата и богатствата, празнуването и пируването бяха за него щастие. Възхищаваше се от неограничената свобода на своя див, скитнически живот. Ревека помнеше думите на ангела и с по-ясно проникновение от съпруга си, четеше характера на своите синове. Тя бе убедена, че наследството на божественото обещание бе предназначено за Яков. Повтаряше на Исак думите на ангела, но привързания към Исав баща бе непоклатим в намерението си да му даде благословението на първородството. Яков знаеше от майка си божественото съобщение, че първородството се пада нему, и бе изпълнен с неизразимо желание да получи привилегиите, които то включваше. Не за бащиното си богатство жадуваше. Преди две седмици имах проповед, в която помолих църквата, пред която говорих, да чуя някои изречения и сега искам да повторя това, което искам да чуете. Яков знаеше от майка си божественото съобщение, че първородството се пада с нему и бе изпълнен с неизразимо желание да получи привилегиите, които то включваше. Не за бащиното си богатство жадуваше. И отново едно изречение. За духовното първородство копнееше той. Друго изречение. Да общува с Бога, както праведния Авраам. Да принася примирителни жертви за семейството си,
да бъде родоначалник на избрания народ и на обещания Месия. И, чуйте сега, да наследи безсмъртните притежания, включени в благословението на завета. Тези привилегии и почести разпалваха най-страстните му желания. Тези привилегии и почести разпалваха най-страстните му желания. Умът му се простираше напред към бъдещето и се опитваше да се хване за невидимите благословения. Стих купнеш, слушаше всичко, което баща му разказваше за духовното първородство. Внимателно стояваше наученото от майка си. Ден и нощ този въпрос занимаваше мислите му. Но докато така оценяваше вечните надвременните благословения, Яков нямаше практическо познание за Бога, комуто се покланяше. Минаха години и когато Исак, стар и сляп, очакваше скоро да умре, реши повече да не отлага благославянето на първия си син. Но като знаеше несъгласието на Ревека и Яков, реши да изпълни тържествената церемония тайно. Според обичая в такива случаи да се прави угощение, патриархът заръча на Исав: излез на полето и улови ми лов, за да те благослови душата ми преди да умра. Ревека отгатна намерението му, за което бе уверена, че е против откритото от Бога като негова воля. Исак бе в опасност да си навлече божественото ни одобрение и да лиши втория си син от положението, за което Бог го бе призовал. Ще спра до тук. Историята продължава по един объркан и съм убеден за всички нас, които размишляваме над тази история и сме размишлявали с времето на своя живот, неясен начин. Някои биха могли да кажат с пълната увереност и от Библията, от текстове, от думи на Словото Божие и от слова, записани в духа на пророчеството: да, Яков по-късно трябваше да получи в живота си и да изпие тази горчива чаша от последствията на делата, които извърши. От друга страна обаче бихме могли да запитаме друг един противоречив въпрос. Ако Яков не беше сбъркал, и ако майка му не го беше изпратила в далечна земя, щеше ли той да се задуми за Лия и Рахил, от която да се роди Йосиф, спасителя на света, един прекрасен образ на човешка личност, послужила на много нации и народи през вековете, като символ на Христос? Щеше ли да се роди друг един Юда, който да има син от Тамар, Фарес и Зара, благословените мъже в Дома Божий? Щеше ли да се появи Христос, спасителя на света, ако Юда не се беше родил от тях? В тази история за живота на Яков има много въпроси, които не могат да намерят отговора си. И изглежда, че Бог не иска да отговори. И както казах, аз съм намерил две причини Бог да мълчи. За първата, за която искам да говоря тази вечер, ще продължа с още три стиха в Словото Божие, намиращи се в Битие 28 глава. 20 до 22 стих. Яков се е отправил далеч от своя дом, от бащиния си дом. Изоставил е всичко, което е правил досега. Той е около 70 годишен, когато това се случва. И стадото, земята, за която се е грижил, скъпият образ на майка му и любящите й грижовни очи, вече няма да бъдат видяни. Там далече от своя бащин дом, от сигурността, от спокойствието, от благословенията, които до този момент са падали тихо и сигурно в живота му като ермонската роса,
Яков сънува сън, сам, сред полето. На пръв поглед безпомощен и изоставен от всички от всички. И в този сън той ще се събуди подобно на един друг човек, векове по-късно, един езически император, но Яков ще си спомни съня. И този сън, без да е, в който не е чул нито една дума, и без да му е изяснява на Божията воля, ще предизвика в него чувства и желания, които ще избликнат в думите: ако бъде Бог с мене и ме опази в това пътуване, по което отивам, и ми даде хляб да ям и дрехи да се облека, така щото да се върна с мир в бащиния си дом, тогава Господ ще бъде мой Бог. И той е камък, който изправих за стълб, ще бъде Божий дом. И от всичко, що ми дадеш, ще дам десятък на тебе. Така се обрече Яков Господу. В онази утрин, в която самостоятелният му живот на Божий слуга в този свят започна. Изглежда, че когато Бог замълчи в нашия живот, както от този ден насетне Господ щеше да мълчи в живота му, изглежда, че Божието мълчание не започва отведнъж. Ще си спомните как Господ мълча за своя народ за около 400 години в Стария Завет, преди да дойде Спасител на света. Правеха се и се планираха неща в Божия дом по това време, неща, които не бяха угодни на Божия дух. Нито бяха по Божията воля. И Господ изпращаше един след друг пророци, много пророци. Някои от тях написаха книги за Божието Слово, други не. И бяха чути думи, които не бяха никак угодни на сърцето на Божия дом. Но в своето желание и в своята страст да стигне до спасението на народа си, Господ стигна до там, че да се чуе думите на отчаяние Малахия: ще краде ли човек Бога? Вие обаче ми крадете. Подобно в живота на Яков можем да видим една картина, в която между пътя на Божията воля, ясно чута, ясно заявена, и желанията и купнежите на човешките сърца в дома на Исак, имаше разлика. Имаше разлика. Винаги ми е учудвал факта, че жените в този дом бяха по-близо до Божията воля и до Божиите намерения, до Божиите планове, за разлика от мъжете. Като цяло в по-голямата част от живота си, имам предвид. И с Сара беше така, и с Ревека, и по-късно Рахил и Лия. В живота на Яков предстояха едни 20 години, брати и сестри. 20 години, в които Господ не му даде нито дума. Нито веднъж не изрече нищо за него. Два съни обаче ще си спомним. Два безмълвни съня. Единия път Яков сънува стълбата към небето и Божиите ангели да се качват и да слизат. Тази съща стълба ще припомни почти 2000 години по-късно Йоан Кръстителя на своя народ. И Христос ще каже, че той е слязал и ще се качи, и много други ще отидат след него. Но ще видим, че въпреки своята намеса в живота на Яков, Господ мълча. Господ мълча. Можем да видим и още нещо много ясно за Яков. Той също, подобно на своите родители, знаеше Божията воля. Той не беше свещеник още в този дом. Той беше син, незадумен. Нямаше права на такъв. Но той имаше свободна съвест и отговорност пред Бога. И когато майка му предложи план, макар и неохотно, Яков стана част от него. Божията воля беше ясна.
Тук можем да зададем и друг един въпрос. Не можеше ли да оставят Исак да благослови Исав по първия си син и да чакат тихо и кротко Божията воля да дойде в живота им? Не можеше ли? Сигурно. Много правилно каза един пастир преди време. Всеки път, когато ние хората решим да помагаме на проблемите, създали се в Божието дело, ние само ги задълбочаваме. Само ги задълбочаваме. Дори когато Бог мълчи. Дори когато искаме Неговата намеса за доброто, за спасението на народа му. За бъдещето на този народ. И Бог мълчи. Дори тогава ние можем, имаме правото, длъжни сме да си припомним каква е истината. Какво е Божието намерение и желание. Но ако нямаме силата, ако Бог не е искал от нас, ако нямаме властта, нямаме право да се намесваме, за да постигнем Божиите обещания и намерения за този свят. Нямаме. Кои сме ние да го правим? Скъсила ли се е ръката Господня? Смекчила ли се е мишцата Господня? Това направи Яков. И ето вижте. Не знаем дали Яков е осъзнал тишината около себе си. Може би със сигурност седмици, месеци, години по-късно тя щеше да започне да му тежи. Но в онзи миг, убеден съм, подбуден от Божия дух, Яков изрича тези думи, които са много впечатляващи за мен. Яков се обрече и каза: ако бъде Бог с мене и ме опази в това пътуване, по което отивам, и ми даде хляб да ям и дрехи да се облека, така щото да се завърна с мир в бащиния си дом, тогава Господ ще бъде мой Бог. Тогава Господ ще бъде мой Бог. Разбира се, първият въпрос, който трябва да зададем тук е: е ли Господ неговия Бог? Защо не е? Този въпрос бих могъл да задам и аз за себе си. Е ли този Бог, вечният Бог, Йехова мой Бог? Когато Бог мълчи в моя живот. Когато нуждата от отговор е отчаяваща. Когато е нужна както дъжда за напуканата земя. И когато Бог мълчи, причината всеки път е в нас, той да мълчи. И тук искам да кажа, че Божието мълчание никой няма право да приема нито за да, нито за не, защото то си има специфичното значение, много конкретно в Библията. Скоро разговарях с една сестра, която ми каза: аз се молих, а Бог мълчи. И аз се молих и Бог мълчи, и аз се питам, стана ми така комична ситуация, защото в главата ми изплува друг един отговор, в който друг човек ми беше казал: когато Бог мълчи, това за мен е не. Обаче тази млада жена ми каза: за мен това означава да. Когато разговаряме с някой и той мълчи и не ни казва нищо по един въпрос, по един определен въпрос, мълчанието му дали е или не? Ние винаги тълкуваме нещата така, както искаме да бъдат изтълкувани. Ние винаги искаме да чуем онова, което е угодно на сърцето и на душата ни. Яков планираше да се върне час по-скоро в своя дом. Бог? Не. Яков имаше всичко в своя бащин дом. Бог беше решил да му го отнеме. Яков си мислеше, че е получил всичко, което му е нужно. Но не беше наясно, че нямаше нищо в този свят. А и онова малкото, което беше имал до този момент, и него изгуби. В онази утрин обаче Яков предложи завет на своя Бог.
И той е много интересен от гледна точка на това, че Яков поставя 6 условия на своя Бог. Яков се обрече. Ако бъде Бог с мен, първо, ако Бог бъде с мен, второ, и ме опази в това пътуване, трето, и ми даде хляб да ям, четвърто, дрехи да се облека, пето, така, щото да се завърна, шесто, с мир в бащиния дом. Яков можеше в същия ден да се върне, но тази война, която беше загърбил, щеше да му коства живота. Тогава каза Яков, Господ ще бъде мой Бог. Е ли Господ мой Бог? Целият ми живот е едно странстване в този свят. Дори в дните на своята старост, когато Яков побеля, синовете му пораснаха, имаха своите домове, Яков вече имаше внуци, изправил се пред фараона, запитан на колко години си, Яков каза, много се странства душата ми в този свят. Аз приселствах в този свят. Аз съм един скитник, който само минава през този свят. Години по-късно в своята душа Яков щеше да разбере, че в този свят той няма пристан. Че Господ не беше промислял котва в душата му за този свят. Така е със всеки от нас, брати и сестри. Ако някой от нас пътува за Божието царство, не търсете в себе си сила, нито утеха, нито спокойствие за дните, които имаме в този свят да преживеем. Защото Господ не е промислял такива. Ако бъде Бог с мене, ако бъде Бог с мене, човешкият завет е абсурден. Но наистина ние имаме нужда от това Бог да бъде с нас и да ни пази. Дори още когато не го познаваме. Яков каза своите 6 условия и след това заяви, тогава Господ ще бъде мой Бог. Но как може един Бог да бъде твой Бог? Извинявам се, но как може този Бог да те пази, когато още не е твой Бог? Кой в този свят, в нашия човешки свят, поема ангажименти без отсрещната страна да е подписала своя ангажимент? Нашия човешки завет е абсурден. Защото такива сме ние. Това е нашето естество. Това можем да предложим на Бога ние. Прах и пепел. Не можем друго. Ако бъде Бог с мене, и ме опази. Живота на Яков, живота на всеки Божий слуга в този свят е едно дълго пътуване. Дълго и мъчително. И мнозина някой ден си казват, няма ли да свърши Боже? Стига ми толкова. Нищо вече не ме радва. Нищо вече в този свят не ме вълнува. Всичко е толкова пошло и измамно. Някои дори като Йов отиват по-далеч и казват, защо беше нужно това? Не можеш ли да ме спреш? Да спреш часовника на моя живот, когато се родих, за да ме извикаш в живот, когато дойдеш отново. Кому беше нужно това пътуване?
Но някак си инстинктивно всеки от нас знае, че дните ни са определени от Бога и че никой няма право да сложи край на тях. И тогава Яков продължава с думите. И ми даде хляб да ям. Да. Единствената утеха в този свят. И хляба на живота. Давид прозря този урок, който Яков изрече без да го е преживял, без да го е осъзнал. И в края на своя живот всичко това, което имаше, той даде на свещениците. Неговия син, цар Соломон, се качи на престола, беден, по-беден от своите слуги. Нямаш нищо. Ако Господ ми даде хляб да ям, помните ли думите на един човек, който бързаше пред всички останали свои братя? Но той каза, при кого да отидем, Господи? Защо? Ти имаш думи на вечен живот. Ти имаш хляб от нужен на всяка човешка душа. Или поне на онези, които пътуват през този свят, за да преминат. И дрехи да се облека. Всички ние, които пътуваме, дай Боже да пътуваме в този свят. Всички ние, които пътуваме и ни пази Божията благодат и закрила всеки ден. Само един Бог знае, а е сигурно никога няма да разберем, дори и във вечността, колко пъти за нашия живот са плащани цени непосилни за нас. Но всички ние, които пътуваме към небето и които сме пазени от Божията ръка в този свят и сме хранени с хляба на живота, рано или късно осъзнаваме колко ужасно голи сме. Колко ужасно голи сме. Когато Адам и Ева видяха това, когато за първи път човешко око видя своята голота, потърси начин да се скрие. Не голотата беше срамна, а окото, което гледаше на нея. Грешното око. Така, щото да се завърна. Ние не сме тръгнали от дома. И никой от нас не носи нищо в себе си от дома, за който се връщаме, за който пътуваме. Ние дори не знаем да обичаме в този свят. Така, както ни обича онзи, който ни чака в дома. Ние можем да мразим. Можем да презираме. Можем да обичаме греха. Но да любим. Но да любим с онази любов, за която Христос попита три пъти, любиш ли ме, Петре? Не можем. Никой от нас не може. Дори когато бъдат запечатани, запечатаните, и те все още няма да могат. Те ще са изгубили любовта си към греха, но и тогава няма да познават любовта към Бога в онази сила, в която само ангелите Господни могат и небето. С мир. Да се завърна с мир. 1000 години, братя и сестри, ще са нужни на Бог, за да примирява сърцата ни със себе си. 1000 години. Всяко едно човешко сърце, лично, 1000 години. Дали Яков е разбирал какво казва в онзи ден? Едва ли. Дали знаем кога Господ води със своя дух устните и сърцата ни? Едва ли. Ако нещо знаем в този свят, то е, че живота, който имаме, който сме имали и който ще имаме, едва ли е угоден на Господ и живия Бог.
И всичко това е много странно и без отговор. Ще ми се да кажа, разбирам защо Бог мълчи. Ще ми се да мога да кажа, че Той понякога остава без думи пред нашите напори, пред нашия устрем, да го впринчим, да го насилим да направи онова, което ни е нужно днес. Да го принудим да се обади там отгоре, когато враговете ни са пред нас и да ги смълчи. Да го принудим да ни даде здравето, което ни е нужно, когато се разболяваме. Да го принудим да спре смъртта, когато тя стои на прага ни. Ако в тези мигове обаче има сърца, които да чуят Божието сърце, всеки от нас до последния пътуващ през този свят би разбрал до последния миг Божието мълчание. Понякога, наистина понякога Бог мълчи, защото ние му отнемаме правото да говори. Или сме му отнели това право. В такива моменти обаче, Яков, Божия бъдещ слуга, е един пример за благословение. Защото дори в своето мълчание Бог, натикан във ъгъла на Вселената, влага думи в устните му, желание в сърцето му да изрази неспирната жажда да пие от потока на вечността. Аз не вярвам, че това е завет, който Яков е предложил на Бога. Защото никой от нас не обича вечността. Ние може да не искаме да умрем, но никой от нас не иска да живее, защото никой от нас не е познал живота. Ние не знаем какво е да иска живота, а не можем да искаме нещо, което не познаваме. Ние може да се страхуваме от смъртта, неистово, панически, да сме ужасени от нея, но ние не познаваме живота. Истинският живот от Бога нам е чужд. Думите, които Яков изрече, в дните, когато Господ замълча в неговия живот, бяха единствения изход. И Господ още тогава се смири. Той много преди това го е направил, но в живота на Яков Господ прояви своето благоволение, смирявайки себе си. Мълчаливо да го съпътства в неговите грешни стъпки през този свят. Получил правото на един безпомощен родител, който няма правото да говори на своя син, да ходи с него. И когато Яков залита, да го подпира. Когато Яков пада, да го изправя. Когато Яков се удря и кърви, да му изпраща някой, чрез когото да го утеши. Защото на Господ беше отнето правото да говори. Божия пръст щеше да следва Яков през всичките дни на живота му до деня, когато Яков приключи с идолите на този свят. Тогава Господ слезе, за да разговаря с Якова. И те разговаряха много дълго, една цяла нощ. Най-дългата нощ в живота на Яков. И тогава Яков разбра. От този момент нататък Яков щеше да мълчи, Господ щеше да говори. Но бяха минали 20 години на мълчание. 20 години са много, братя и сестри. Дори и за човек, като Яков.
Дори и за човек, който живее два пъти повече от нас днес. 20 години са много. 20 години са много дори и за Бог, който е вечен. Защото за всяко бащино сърце, за всяко любящо сърце, болките и грешките на един любим син, ден след ден, са бреме, което става все по-тежко и все по-болезнено. Живота ни с Бога започва, брати и сестри. В мига, в който се осъзнаем, колко сами, колко безпомощни, колко нещастни, колко голи и колко обречени сме в този свят. И ако в този миг пожелаем Бог да бъде наш, нашия Бог, моя Бог, независимо какви глупости ще изрекат устните ни, независимо колко объркани ще бъдат сърцата ни, ако в този миг решим да дадем шанс на Бог, и му го дадем, може да се случи наистина така, че да доживеем щастливия миг, ние да млъкнем, а той да говори. Онзи щастлив миг, в който Йов каза: слушал бях за тебе със слушането на ухото, но сега окото ми те вижда, в пръсти пепел се кая за всичко, което съм казала. Говори. И Йов млъкна. И Яков млъкна. Ако някой ден в живота ни Бог мълчи, то е може би защото ние сме говорили много. Ако някой ден обаче в Божието мълчание ние виждаме пръста на Бога в живота си, то е защото Бог скоро ще ни проговори. Защото много скоро Неговото лице ще застане пред нас. Защото много скоро ще доживеем красивия миг да се научим да мълчим. Но час по-скоро това стане наша опитност. И Господ, Авраамовия Бог, да бъде моя Бог, нашия Бог. Амин.